това съществува от много години наред, също такова международно училище. Университетът е подходящ, това казвам, много причини. Не само като по-родното положение на град Пловдив, не само като това училище се провежда в град Пловдив. Тук също имаме специална психология. Град, който успешно се развиваше, град, който разговаря с градове, се живее от различни етноси, различни дилоси, от показателни религии. И тяхното по-добре е